Твоя ден продължава, уважаеми зрители. Веселин Стойнев и професор Румяна Коларова са тук при мен. Здравейте, добре дошли. Радвам се да ви видим. Здравейте. Как ви изглежда политическата обстановка? Върви ли в посока на успокояване от гледна точка на издаване на указ, нов служебен кабинет и вече конкретна дата за избори? Или нищо не е сигурно до понеделник, когато ще видим Главчев дали ще смени Калин Стоянов или не, защото се оказа, че Калин Стоянов е толкова несменяем, поне към вчерашна дата. Даже може би е хубаво да кажем до понеделник, защото Главчев не е казал категорично, че ще го сменя. Очевидно е много важен за някого, за да не се позволява неговата оставка и отстраняване. Професор Коларова. Фиксирането върху Калин Стоянов има няколко момента, които е важно да подчертаем. Първо, по този начин продължаваме промяната, искат да покажат някакъв вид сила. Защо? Защото на място на Калин Стоянов може да бъдат сложени други хора, които имат, да кажем, същата роля. Биха имали същата роля, биха имали дори понякога, може би, още по-така радикално неприемлива за продължаваме промяната роля. Както виждате, те продължават с имена и с списъци, защото бяха публикувани имена на още няколко хора, които били неприемливи за министър на вътрешните работи. Значи, това е първото, което от моя гледна точка така е неадекватно. Второ, разбира се, че си поставяме въпроса, защо пък не беше лесно сменен. Имаме и един тук, такъв случай в да, първия служебен кабинет за настоящия Главчев, с външния министър точно, и го отстрани. Така, не само с външния, така. И за земеделския, така. И тук, разбира се, има два момента, които са важни. А първо, ясно е, че той е профила на Калин Стоянов е такъв, че той се идентифицира с хората, които работят в МВР. Сега, това, че се идентифицира, не означава, че може да разчита на тяхната безрезервна подкрепа, което беше демонстрирано с протестите, но просто неговите действия в рамките на системата се приемат като действия в защита на интересите на хората, които работят в системата. Това също е банално вече известно, защото хиляда пъти се повтори. И третия момент, който според мен е важен, някак си се приема, че първо, че Делян Пеевски е главата на октопода или там на мафията, което не е много сигурно. Според мен едва ли този човек разполага. По-скоро става дума за една много добре интегрирана корпоративна мрежа, която на взаимни услуги и така нататък. И за мен преувеличаването на ролята на Пеевски и съответно на Калин Стоянов като, като човек на Пеевски, и съответно да се приеме, че Пеевски е този, който е диктувал на Горица, Гранчарова, Кожарева да остане Калин Стоянов в кабинета, също така не е много, от моя гледна точка, логически издържано. Добре. Защо може да има хиляди причини и да се посочва точно един от бих казала, че дори по-вероятно е всички останали да много повече да гарантират присъствието на Калин Стоянов, отколкото факта, че имаме един всевластен Пеевски, който държи всичките в подчинение, и факта, че имаме един несменяем Калин Стоянов, който всичките защитават като опълченците. Сега, господин Стойнев, аз слушах много внимателно изложението на професор Коларова. Искам пък на вас да ви задам въпроса. Има ли за вас косвени аргументи, да ги наречем, които сочат, че Калин Стоянов е зависим под някаква или друга форма с господин Делян Пеевски? Защото имаме на масата един свален сайт, без аргументи, поради каква причина този сайт е свален. Ново начало, мисля, че се казваше. Имаме преди това други. Имаме други ситуации, в които той беше посочен като човек на господин Пеевски. Разкажете ни вашата гледна точка. Има ли такива? Няма никакво логично обяснение защо Калин Стоянов е толкова незаменим. Наистина, и самите тези, които му искат замяната, продължаваме промяната още от кабинета Денков, не могат да го извадят от там. Казват и сега казват, той Пеевски може да си сложи друг лейтенант. Ние дори ги видяхме колко са много тези, които бяха организирани в защита на Калин Стоянов. Между другото, доста неразумно, защото най-вероятно при един следващ министър на вътрешните работи ще бъдат уволнени. Както направи Калин Стоянов, той смени по време на своето министерство на една трета от областните дирекции на вътрешните работи, точно тези, които ги подкрепят сега.
Така че това е малко недълновидно от тяхна гледна поведение. Но ако той би бил заменим, тогава защо трябваше дори един служебен премиер да изгърми, да имаме първия неуспешен мандат на служебно правителство? Аз такова чудо не знам да има изобщо някъде. По света, със сигурност у нас няма. А очевидно това е демонстрация. Няма друго логично обяснение. Пеевски демонстрира, аз мога да натискам копчета, да осветявам всеки до кокъл. И той това и направи. Горица Кочарова-Гранчарова каза, че била като аудитор много впечатлена от работата на Калин Стоянов. Като експерт. По никакъв начин не може да го смени. Това са пълни глупости. Става дума за два месеца. Това е демонстрация. Няма никакво друго обяснение. Наистина Пеевски пълно ще сложи Стоян Калинов или Калин Стоянов или Пенчо Иванов или какъвто идея, има много, много такива хора. Простичък отговор на въпроса защо не се отстрани Калин Стоянов, за да сложи някой друг, например, ако може наистина. И това, че че демонстрацията е завършена, го показва самия Пеевски, като обяви, че ще го покани да оглави негова листа. Целият мит за това, че Калин Стоянов пази МВР от политическа намеса, рухна дори само с това. Тя намесата е политическа и е на Пеевски. Сега, понеже професор Коларова позиционира на първо място ПП-ДБ, като в тази, образно казано, битка, да бъде ли отстранен Калин Стоянов от или не. От самото начало те е започнаха, да. Аз искам да вкарам тук и президента Румен Радев, защото всъщност от него пък за първи път беше артикулирано залога. Честните и прозрачни избори и отсреща оставката или оставянето на Калин Стоянов на поста. Кое е по, обаче се чуди аз в случая ключовото? Изборите, битката между Радев и Пеевски или нещо трето, което е свързано, например, с вътрешнопартийните процеси на Движението за права и свободи, защото всичко, и тази теза чухме. Не всичко, вижте, ние в науката говорим, че има много причини, значи много причинност или мултикаузалност. Когато имате една ситуация, не може да обясните само с една причина. Много често имам много причини, които обясняват. И заради това, наистина, това, аз съм абсолютно съгласна с тебе, че това е, за мен това е нелогично. Нали, още повече, особено пък момента, в който беше Пеевски покани Калин Стоянов да оглави листата, като искам да ви кажа, че логиката на Пеевски, нали, значи това да видите косогледо или едностранчив подход, логиката на Пеевски е, че той е популярен. Нали, около него има скандал и след като има скандал, той е популярен и ако той бъде включен в листата, със сигурност хората, които така го симпатизират в този скандал, ще гласуват за него. Без да се замисли, че по този начин целият мит за политическата безпристрастност на министерството рухва. Нали, това е ясно. Но тук искам точно заради това да подчертая, че според мен може би Пеевски действа паралелно с действията на друга група, за която Калин Стоянов трябваше да бъде представен като безпристрастен, като професионалното управление на МВР. Затова искам да кажа, че да привиждаме в цялата тази работа само един субект Пеевски, който видите ли всичко там манипулира и така нататък, според мен е доста късогледо и доста неадекватно. Истината е, че съществува и тя не е само в... Тя определено е и в бизнеса, и в магистратските среди. Съществува такава корпоративна група, която целенасочено взима решения. Координирано, целенасочено, пристрастно, несправедливо и така нататък. И до известна степен, сега да се върнем към ДПС, до известно време Ахмед Доган беше част от тази група и там нещо се разигра помежду им. И се стигна до този конфликт. Добре, ще стигнем до той конфликта. Той Цветан Василев беше така. Може да го наречем колективния Пеевски. Това е тази така група на зависимост. Това не бих искала да слагаме Пеевски. Господин Станев, точно по този въпрос искам да ми кажете пък вашата гледна точка. Наистина, професор Коларова казва, не е само Пеевски. Пеевски не е глава на някакъв октопод. Съгласен ли сте с това? Ние не можем да хвърляме боб. Трябва да проведем разследване, да знаем как точно кой е главата и кое е пипалото. Но това, което е очевидно, е, че става въпрос за тежки зависимости и те са навързани в цялата властова схема от съдебната власт, през политическата власт, през медиите. Имаме много кафяви сайтове, които са свързани директно с Пеевски. Имаме и сега виждаме и силовото министерство. Тоест тя е свързана. И да, действително в
през годините различни членове на тези групи си късат така взаимно пипалата. Имахме Цветан Василев, който живее от години в Белград. Цветан Василев сега беше много по-ключова фигура, от междуто от Делян Певски, ако трябва да бъде. И не знам колко е ключов. Делян Певски щеше да бъде преди 10 години председател на ДАНС, което предизвика ни протести. Да, но Цветан Василев беше ковчежника на всички партии. Нека си спомним, всички партии държаха пари в банката на Цветан Василев. Така е, и Цветан Василев е този, който сега изобличи Певски в една комисия, която Певски се опита по всякакъв начин да преотвори парламента. Да. И си спомняте, че Цветан Василев поиска да стане министър-председател и това доведе до неговият... Точно. С други думи, там не става дума за личен конфликт между Певски и Цветан Василев. Нека да бъдем наясно. Цветан Василев беше отстранен в момента, в който помисли, че е главата на всички. Излишно сменяме фокуса в случая. Да, тук сме съгласни, че става просто една много тежко организирана до не престъпна група. Тя е паралелна държава, дълбока държава, в която постоянно изригват тези връзки, се скъсат на повърхността. Ето сега последните дори бяха Мавродиев, Еврото преди това и така нататък. По този начин действа. Дали е Певски или някакъв друг, който не му знаем името или са 15, все тая. Става въпрос за една дълбока държава, която вече през Певски демонстрира по най-безпардонен начин кои са нейните хора и ги посочва, и ги осветява. Или дори такива, които не са били нейни хора, в един момент са принудени. Никой не очаквал, че госпожа Кожарова Гранчарова ще бъде такъв човек. И дори президента за това е избрана, защото няма такива сведения. Но е възможно в ход тези хора да бъдат притиснати, овладени. Имахме една замомбусманка, която беше отстранена от така наречената домова книга. Т.е. тя се самоотстрани. Поради какви причини? Сега хайде да налепим етикети. Не, моля ви се сега. Ами лични причини, разбира се, че бягат от това. Аз ако попадна, аз също сам ще избягам, защото няма да бъде подложено. Нека стане все по-трудно да се намират хора. Нека по-скоро да подчертаем нещо друго. Тогава, когато част от тази схема реши, че може да бъде да излезе на преден план, може да командва като министър-председател, като говорител на парламентарно мнозинство, поред мен тогава се пристъпва към него, към отстрелването на този човек. Има ли... По-скоро цялата тази мрежа държи да действа в сянка. По начина, по който, между другото, функционираше Ахмед Доган. Защото ДПС беше една паразитна партия, която непрекъснато консумираше и раздаваше порциите. Така, без никога да бъде лице. И според мен в този случай скандалното е, че Делян Певски е решил да бъде лице. И заради това най-вероятно той ще бъде отстранен от същите тези хора. И да се говори, че отстраняването на Делян Певски ще бъде голяма победа, според мен е доста пресилено. Защото там тази структурата остава. Бих могло да има нещо, ако те започнат взаимно да се разобличават. С това искам да завършим с този фокус, понеже сме на финала на разговора. Ако приемам и използвам вашата така метафора за мрежа, за влияние, за паралелна държава. Сега като е започнал този процес по вадене на кирливи ризи, на схеми, понеже вече мрежата не е в целостта си хомогенна, Това е начина по който... Вървим ли в процес на прочистване или ще видим една утайка, както разбрахме за чудовищните неща, случвали се в съдебната ни система и в един момент пак ще спрем да вървим? Сега аз, честно казано, не съм особено оптимистична, просто защото науката има термин, който се нарича конкурентен клиентелизъм. Това е паралелно съществуващи клиентелни мрежи, които помежду си се конкурират. Сега, доколко България ще направи стъпката, която беше с операция Чисти ръце в Италия, при която те наистина се разкриха всичките тези ключови фигури, или ще продължи по линията на конкурентния клиентелизъм, не мога да кажа, но това е диагнозата, която мога... Не, аз винаги съм оптимист, но това е малко вероятно. Просто искам да кажа, че това е диагнозата, която мога да поставя. Да, бихме могли да очакваме нещо такова като в Италия, ако в съдебната система се появи смелост, но и структурни предпоставки това да се промени. Защото без прокуратурата на първо място, без освобождаването на прокуратурата от такава тежка зависимост, а и на ключови места като Върховния административен съд, Висшия съдебен съвет, Без тези хора действително да поемат в себе си отговорността само пред закона и да наберат смелост, да откъснат зависимостите си, няма как да се случи. Действително ще имаме паралелни конкурентни
други мрежи, ако не са същите или същите, ще се преконфигурират, преперсонифицират отново. Затова аз изобщо не съм оптимист. Не случайно в България не може да извърши никаква сериозна промяна в съдебната власт, която да доведе до такъв резултат. Като, например, в Румъния. В Румъния поне има някакъв резултат. Имаме осъдени политици. Има осъдителни присъди, с ефективни присъди. Тук няма такова нещо. Само нещо да добавя, че не и се финал, започва с прокуратурата, за съжаление, започва се с масовото разкриване на зависимости. Само да подчерта, 200 депутати. Кой ги разкрива, не е ли прокуратурата? Не. За разплитането на мрежата просто се появяват ключови фигури, които решават, че ще... А те си решават дали да се разкрият. Да, точно, те решават да разкриват. 200 депутати, над 400 на такива общински съветници и кметове. В Италия, може да представите, в рамките на много малък период. Над 200 висши офицери, генерали, полковници, хора в службите и така нататък. Това е невероятно. И имайте предвид, че Берлускони не само оцелява, Берлускони става политически, така да го кажем, аз. А Берлускони е човека, който е част от тази мрежа. Така че, вижте, самото разплитане на корупционните мрежи е нещо много сложно. Не е толкова, така, не става, да, нали, с герой-прокурор. Ама то да се не говоря за герой, да, за герой, а за начало. Тук няма да, начало. Но началото е именно тогава, когато корумпирания започва да разкрива останалите. Ставам още по-голям песимист. Съгласен съм. И сега това се опитва да прави Цветан Василев. Винаги се опитват хора от, така да се каже, от средите на мафията да предадат в своя изгода. Цветан Василев вече го делят 10, колко години? 10 години той не е в активната корупционна мрежа. Така той е вън от нея. Значи по-скоро тук... Да, но той би могъл да уличи, ако има прокуратура, която да осъди тези, които са получили кредити. И още колко години след фалита на КТБ, ние нищо не знаем. Взели активите на КТБ без правно основание. Благодаря ви за този разговор. Тепърво ще го продължим в понеделник. Пък ще видим дали Калин Стоянов, с когото започнахме разговора. Да видим дали Главчев ще го остави или ще го отстрани от поста вътрешен министър. Реклама, уважаеми зрители, продължаваме напред.